Миналия път говорихме за поведение в ОП, какво представлява ОП, каква му е целта, защо се използва, така нататък. Точно взето, припомням накратко, целта на ОП е да ни помогне в организацията на кода. Освен това се използва, освен за организация, като цяло да ни бъде по-лесно, нещата се управляват по-лесно и като цяло да ни предостави доста по-голямо удобство и когато даден модул искаме да добавим или да решим нещо за системата, това да стане много по-лесно, отколкото при стандартното процедурно програмиране. Миналия път говорихме какво е клас, какво е обект, какво е свойство и какво е метод. И всъщност накратко, какво беше свойството? Какво беше свойството? Свойството, да? Еми, опция на... Та на обекта, примерно, както тя, там, майка... Да, нещо такова. Примерно, това е... Моля? Не. Това е просто един вид променлива, нещо като променлива, която е достъпна в целия обем на класа и вече там от свойството на нещо. Зависимо дали е public, private, protected и там вече да. Но това е един вид като променлива в обект-ориентираното програмиране, която е достъпна извън методите. А какво е метод? Действие. Какво е метод? Няма да изпълнение на метод POP е функция в PHP всъщност. Изпълнява си дадена функция, т.е. метода не е функция, но метода изпълнява дадена функционалност. Нали, как се декорираше метод? Пишем public function името на метода. Но въпреки, че пише function на, и на английски, на DAS и е метод. Цялата концепция в програмиране. Остава въпрос за концепция в програмиране. Какво е OP? Език. Език ли? Какво е? Концепция за програмиране. Логично, така сега го казвам. Ами окей, тогава нека да направим... нека да направим един клас на човек. На човек. На човек. Как почваме PHP? Чете ли се? Окей. Така, отзад чете ли си? Да. Чете ли си? Окей. Така, как декорираме клас? Клас. Клас. Името на класа. Как се пише името на класа? С какво? Паскал или Кемъл? Паскал. Точно така, Паскал кейс. И примерно ако искаме да бъде хюман, как ще бъде? Ето така. Окей. Okay. Един човек, какви свойства притежава? Окей, okay, нека започнем първо от методите. Какво прави един човек? Най-базовото нещо, което прави един човек. Ми, да кажем, че яде, тъй като всяко едно същество яде. Имам преди, да. И как се декорираше метод? Пишем public function eat. И тук казваме echo eating. И сега как да направим инстанция на класа? Какво представлява инстанцията? И каква е разликата между обект и клас? Каква е разликата? Аз миналия път обясних. Обект е реално изпълнение на самия клас. А класа какво е? Част е шаблон. Ами класа точно така, това е описанието на даден обект, правилно. И примерно пишем, примерно, правим си променлива human, която е равна на new human. И по този начин си правим инстанция. Ето, така. И да, работи. Що ми казвам? Нищо. Работи. Сега, как да извикаме метода? Его. Как да извикаме метода eat? Може би не задавах правилния въпрос. Чакай, дай някой друг.
Какви са пред вас? Добре. Human. Eat. Ето. Така. И всъщност направихме един клас човек, който има базова функционалност, че яде. Сега, нека да му дадем примерно цвят на кожата. Как ще направим? Public ли да бъде? Private. Ще направим private. И как се, каква беше конвенцията за private? Как се пишат private методи и свойства? С долна черта. Private, примерно, skin color, равно, примерно, на... Black. Примерно, на white. Макар, че това е супер расистското. И сега, ако има нещо, просто ще му кажем human. Как да достъпя skin color от тук? Как да го достъпя? Няма да може. Всъщност, да, няма да може. Защо няма да може? Точно така. Значи, принципно, в ОП-то, на мен специално, като се замисля, много рядко ми се налага, или всъщност, да, рядко ми се налага да използвам public свойства, тъй като просто от всякъде могат да се променят, а трябва може само по... Когато променяш дадено нещо, ти трябва да имаш място, в което да правиш контрол върху това, което се запаметява. Тоест, в случая имаме private skin color, обаче аз тук мога да си напиша skin color, нали, равен на каквото си искам, а това не е валиден. И просто по някакъв начин трябва да проверявам какво се записва в свойство. И тук се вкарва един метод, който се наричат get и setter, да, които принципно е добре да ги използвате. И примерно, когато искаме да достъпим дадено свойство, просто пишем get, примерно skin color. И тук просто си връщаме this skin color. И по този начин, и сега, ако се опитам да изпълня human get skin color, и ето, ще ми изпише white. И сега, когато се опитам да запиша нещо, трябва да имаме функция, т.е. метод за записване. Защото ви казах, не е хубаво директно да записваме свойството, защото можем да напишем каквото си искаме. И точно за това трябва да правим дадени проверки, нали, да имаме механизъм, с който да управляваме какво точно се записва. Това е като добра практика. И затова тук пишем public function set skin color по същия начин. И примерно правя проверка. Ако, и тук, нали, му подавам value. И тук казвам, ако value е равно на white, то тогава казваш, че this skin color равно на value. И в случая, сега ако дам human set skin color, примерно, нека да бъде black в случая, и тук да направим, ако value е равно на white или value равно на black, нека да видим какво ще стане. Ето, както виждате, се промени без никакъв проблем. Но ако искаме да бъде нещо друго, то няма да бъде записано. Дори най-добре да хвърлим грешка, че не може да бъде записано. И примерно да кажем invalid skin color. Какво прави това? Това е просто хвърля exception. Exception-ите на български се казват изключения, които по-късно можем да обработваме, но запомнете, че в ОП, когато искаме да кажем, че има някъде някаква грешка и кодът искаме да се прекрати, вместо да пишем функцията die, ние пишем throw new exception и по-нататък ще видим как може да се обработва тези грешки. И в случая, като дам някаква невалидна стойност, то си ми казва, нали, че имаме exception със съобщение invalid skin color, и тук си ни казва кой файл, коя линия, и ни казва точно къде се хвърля. Но ако, нали, си бъде black, няма никакъв проблем. Обаче тук представете си, че, нали, цветовете на кожата не са само бяло и черно, нали, в случая.
те са и всякакви други. И всъщност е неудобно да пишем, нали, или валю равно на... Бла-бла-бла. За Switch Case също е супер неудобно, защото трябва да правим цялото това изброяване. Има един много лесен начин, в който да напишем функцията, използваме функцията in array и проверяваме дали value е в масива. И сега просто тук си изборяваме стойностите, които имаме. Примерно white, black, yellow и така. И когато стойността, ето това value, е в този масив, нали, по този начин се декорират масиви, то тогава ще се презапише без никакъв проблем. В противен случай ще хвърля тази грешка. И сега, ако се опитам, изпълня кода, без никакъв проблем ще стане. Ако искам, примерно, да бъде yellow, без никакъв, значи, без никакъв проблем се променя yellow. Ако искам да бъде нещо невалидно, си ми хвърля грешка, че е невалидно. Сега обаче тук имаме колко линии? 1, 2, 3, 4, 5 линии. 1, 2, 3, 4, 5 линии. Да. Можем да ги спестим на 4, 5 на 4, което си е подобрение, обаче по-лесно се чете кода. И затова ще направим следното. Ще обърнем как се обръща if, т.е. как се обръща булен условие. Това би трябва да сте учили по цифрова схемотехника. С удивителен, да. Сменя се с удивителен. И казваме, ако не е в масивът value, в ето този масив, то тогава хвърляш грешка. И тук махам тези неща и просто си променям цвета на т.е. свойството skin color. Така, защо нямаме else? Ами защото ни е необходим. Защото ако value не е нито white, нито black, нито yellow, това ще се изпълни. И след като PHP види ключовата дума throw, нали, new exception, бла-бла-бла, ще спре изпълнението на кода надолу. И по този начин просто няма да стигне до тази линия. Обаче, когато value-то е или white, или black, или yellow, това нещо ще бъде прескочено и ще дойде тук. Просто защото така сме го казали. И ето пак, просто четем от английски. Ако не е в масива, в ето този масив, ето тази стойност, т.е. ако тази стойност не е, ето не е в масива, ето този масив, то тогава изпълняваш това нещо. В противен случай нещо не изпълняваш и директно си идва на тази линия. И по този начин всъщност този метод ни е доста по-добре оптимизиран и работи без никакъв проблем. И така, добре. Нека сега малко да разширим примера и да излезем извън human. Кое е нивото, равнището над human, над човека? Животното. Животното, нали така? Защото хората сме животни, нали така? И... Някой се извън, няма... Не, имам пред, хората са си животни, чисто биологично погледнато. Нека тук отгоре да направим един клас, който ще кръстим animal, който има... какво правят животните? Какво могат да правят животните задължително? Всяко едно животно. Да ядат. Да. Така. Animal. Eating. Така. И всъщност, всяко едно животно може да яде. И нека сега да направим един клас, който ще кръстим, примерно, кажете ми, животно различно от човек. Котка. Котка. Супер пример. Котка. Котката е животно, нали така? Човекът също е животно. И двете могат да ядат, нали така? И двете могат да ядат. Щом и двете могат да ядат, без никакъв проблем могат този метод да го копирам тук, да го поставя тук. И тук си го имам, нали? И по този начин и животното, и котката, и човека без никакъв проблем си се хранят. Обаче има една концепция в обектно-ориентираното програмиране, която се нарича наследяване. Тоест имаме един основен клас и след като го наследим, внимавайте, получаваме всички негови методи и свойства. Тоест, котката е вид животно.
Тоест котката наследява класа кой? Animal. Така. И всъщност това като го изтрия, и ето тук отдолу напиша cat равно на new cat и напиша cat eat. Вижте ли? Котката се храни. И всъщност по този начин, вместо да копираме това и да го поставяме тук, а пък и след това нали, да го имаме и също за човека, ние тези неща можем просто да си ги изтрием, защото не са ни необходими. Защото те си наследяват един базов клас, който си ги има тези методи. И примерно eating something. Или тъй като и трите се хранят по един и същи начин. И ако направя примерно human равно на new human и напиша human eat, какво ще стане според вас? Опа, не може да извика метода eat. Защо? Не, просто не наследяваме animal. Трябва да напишем extends animal. Да, за да му вземе всички методи. И сега като призаведи, ето, eating something, eating something. И нека тук, примерно, да сложи един PR. И ето. По този начин, ние си развързваме ръцете. И така. И всъщност, по този начин работи наследяването. Сега. Човекът, пак без никакъв проблем, си има свойства, т.е. методите getSkin и setSkin. Ето сега, примерно, human getSkin. И, нали, echo getSkin. Трябва да напишете като връща. Защото трябва да е skin color. И ето, връща си ми, че е white. И всъщност, той си има базовите методи, които сме го описали, но взима методите, които наследява от animal. Ето от тук. Виждате ли? Това е цялата концепция за наследяване. И по този начин тази верига за наследяване може да е безкрайна. Например, имаме още един клас, който кръщаваме Батман. Примерно, който Батман пък наследява човека. Тъй като Батман и той си има цвят. Нали? Примерно. Черен Батман, бял Батман, жълт Батман. Батман корец. И така. Но Батман може да лети. Нали? Батман може да лети, нали? Не. Като се качи колата. Добре, хайде, клас Супермен. Щом толкова много държи. И ето, public function и примерно fly. И по този начин, просто нали ще му кажем. Flying. И ето, сега като направя инстанция на класа Superman, new Superman и изпълня Superman fly, той си лети. Като напиша Superman eat, той се храни. И всъщност по този начин ние спестяваме изключително много код. Защото ако концепцията за наследяване нямаше, как щеше да ни изглежда кода? Щеше да ни е буквално copy-paste. А какво е златното правило на програмиста? Don't repeat yourself. Точно така. И ако нямаше концепцията за наследяване, кода щеше да изглежда по този начин. И освен това всичкото от human, го копираме, го поставяме в Superman и просто всичко си се повтаря. Виждате ли колко много линии код спестяваме? Ако нямаме наследяване, кодът ни е 51 линии. А с наследяване, кодът ни е 29. Това са, смятате вие, това са си 20 линии от 50 на 30. И това говорим в някакъв супер прости пример. Представете си, където с наследяване един клас ви е примерно 200 линии. Представете си без наследяване колко линии ще ви бъде. Или особено ако наследява клас, пък който наследява друг клас, който пък в своя страна наследява още един клас. Просто наистина. И всъщност виждате как
Концепцията за наследяване изключително много ни развързва ръцете. Ето, Супермен, fly. Flying. Сега обаче представете си, че Супермен има някакъв специалния метод за задаване на цвят. И примерно, искаме, като му кажем, примерно, Superman Set Skin Color, примерно, White, искаме цвета му вместо White да стане Super White. Разбирате ли? Какво? Как бихме го направили? Вариант 1, копираме всичкото това, поставяме го тука, тъпо е. Вариант 2, използваме функцията Public Function, просто да редекорираме функцията Set Skin Color. И казваме Public Function Set Skin Color. Ето така, Color. И всъщност, я да видим дали се изпълнява. Ето тук отдолу, нека да му кажем Echo Superman Get Skin Color White. Нека да бъде Black. За да видим дали работи. Окей. И сега, искаме като му зададем цвят, ето този цвят, т.е. искаме този метод да промени ето това свойство на white. Как ще го направим? Супер. Само, че не се казва супер, казва се parent. Не, дори не е нужда да използваме parent, просто използваме this, тъй като то си е директно присвоено. И ако се опитваме да напишем this skin color равно на... Сега как да напишем супер място и color? Тоест да напишем супер, да имаме място и color. Как ще му... Моля? Не, не, не. Искаме просто да направим конкатенация. Как? С точка. Тоест така. Така. Това ли ви е идеята? Да. Я да пробваме какво ще стане. Нищо. Виждате? Нищо не става. Просто нищо. А я да се опитаме да видим дали е тук. Тук. Обаче, това skin color не бива презаписан. Ха. Това е защото трябва да бъде protected. Виждате ли? Аз миналия път ви обясних. Ами защото му задавахме тук да бъде Black и той се променя на Super Black. Така, когато е Public, е достъпно от всякъде. Внимайте, това е много важно. Когато е Public, е достъпно от всякъде, извън класа, абе, от навсякъде. Когато е Private, е достъпно само единствено от текущия клас. А когато е Protected, е достъпно за текущият клас и за всички класове, които го наследяват. Разбирате ли? И ето, вече работи. Ако искаме да бъде, примерно, white, си е супер white. Окей, сега имаме един проблем. Искаме, когато направим инстанция на Superman и веднага му извикнем цвета, тук да си пише автоматично супер white. Как ще го направим? Няма откъде да знаете. Затова ви го казвам. Има едни магически методи, така се наричат Magic Methods, при които биват извикани, когато дадено действие стана. Основните са Public Function Construct и Public Function Destruct. Така. Ето този, забележете, че се пише с две долни черти Construct, две долни черти Destruct. Конструктор метода бива извикан, когато се направи инстанция на класа. Тоест, веднага когато направим инстанция, това бива извикано. Когато напишем New Superman, това бива извикано. И тук ще напишем New Instance Created. И ето. New Instance Created. И сега, кой според вас е най-удачният начин да... автоматично да променяме на Super White.
Какъв е според вас най-удачният начин? Да, дайте предложения. Ще обсъдим и ще видим кой е най-добрият. Уточнихме, че това се извиква при стартирането, при създаване на инстанция. А това се извиква, когато инстанцията бива унищожена, т.е. накрая. Виждате ли? Накрая. Но за сега това няма да ни трябва. Та, уточнихме, че автоматично трябва да стане супер лайт при създаване на инстанция. Следователно, къде ще пишем кода? В конструкт. Защо в конструкт? Защото конструкт бива извикан при нова инстанция. Така, и сега, как да зададем супер лайт според вас? Кой е най-удачният начин? Дайте предложения. Тоест, трябва да сменим ето това нещо на супер лайт. Как? Моля? Записва. Добре, е диктувай. This. Така. Тук не трябва да има долърче. Тук не трябва да има долърче. Така, тук не трябва да има, да. Ерал на... Така, супер. Не. С точка. Но тъй няма параметър. Ами трябва да има параметър. Защо? Да не мога да допишем в скобите. Ама не, то автоматично трябва... Ето това, което е зададено тук, автоматично трябва да го вземе. Разбираш ли? Тоест, не от тук параметър, а трябва директно да вземе ето това и ето това да го преобразува на SuperLight. И какво пишем? Просто си пишем SuperLight. Добре, ми ако искам подразбиране да бъде Black, и отдолу трябва да го сменим на Black. Айде още малко си развържим ръцете. Какво ще направим в случая? Разбираш ли? Примерно, аз последствие решавам, че тук искам да е Yellow. Да. Трябва и отдолу да го променим на Yellow. Не, ще направим, не? Да. Супер и така и точка. Така. И пак this skin color. This skin color. Нека видим дали работи. Ето, супер Yellow. Когато ми е white, си е супер white. Ми супер, нали? Работи. Обаче, аз пък в един момент е така от нищо, защото така някой ми казва, трябва на е това супер да ми бъде супер мега. И примерно, когато задам set skin, примерно black, ми го прави супер мега black. Супер мега черен. А ако нямам set, трябва ми да бъде супер мега white. Айде още малко развържем ръцете. Да си супер мега бял. Аз предлагам просто, когато имаме construct, да извикаме this, set, skin, color и тук да вземем този, който е по подразбиране. Ето този skin, color. И по този начин ние си развързваме ръцете на максимум, защото никъде не пишем излишни неща. Ведони, да. И ето, супер мега лайт. Ако бъде, примерно, джинджър, няма такъв цвят на кожата, но все пак, без никакъв начин си го сменя. И по този начин ние си развързваме още повече ръцете, като извикваме директно метода, който служи за смяна на цвета. Но ние искаме да си ни бъде супер. И ето, работи без никакъв проблем. И всъщност за сега какво научихме днес? Научихме първо за... Кое говорихме? За наследяването. Не. За наследяването първо ли говорихме? Да, за наследяването. След това за public private protected. А първо за getter и setter ли говорихме? А да, getter и setter. Ами то не е баш getter и setter, но да, нещо си от този тип. Но това не са онези магически getter и setter, тъй като има магически getter и setter, които са public function get, нали? И public function set. Но тя ще разгледаме по-нататък, тъй като в момента не са ни толкова необходими. И всъщност, какво стана? Казахме наследяване, колко важна концепция е. Да, както преди спомена тези getter и setter и защо трябва да ги използваме. А защо трябва да ги използваме getter и setter?
Целта ни е просто да имаме манипулация върху това, което записваме. Точно така, да имаме филтрация преди каквото да бъде записано. Да. Да. Наследяването. Обяснихме защо. Защо използваме наследяването? За да не повтаряме код. Да, и да копираме базова функционалност. Public за какво служи? За текущия клас. Так. Public. За всички. Така, protected. Той е защитен, т.е. може да бъде за текущия клас или за други пускай, като сме извикали този клас. Тоест, за този клас и за класове, които го наследяват. Така и правят, точно така, той е само за текущият клас. Тези неща, какво правят throw new exception? Хвърлят изключения, на български са изключения, ние ще ги наричаме просто exception-и, тъй като като отидете във фирма, никой няма да каже изключения. Особено ако сте в английско говоряща фирма, никой няма да тръгне да ви учи български, за да ви каже изключение, ще ви каже просто exception. Тъп. И кода след exception-ите изпълнява ли се след като хвърлим exception? Не. И всъщност тук казваме хвърли ново изключение. И после ще разгледаме try catch throw, т.е. това е концепция try catch throw, която може би ще разгледаме по-нататък. И всъщност по този начин ние се научихме как още повече си развързваме ръцете с open. Така. В колко часа има автобус за Ботевград? 20. Кога е следващия? 4. Да, окей, сега. Това е, всъщност това е. Имам предвид, няма какво още да се отварваме. Още взето, как се спира това, бе? Node.js. Ама не, то защото аз не исках точно това да стане. Ама окей, какво сме OP2? А на десктоп. Дай малко повече копци. Cancel.